Народното събрание прие предложенията за модернизацията на армията. Народните представители одобриха проектите за инвестиционен разход за модернизация на сухопътни войски и военно-въздушни сили. За предложението гласуваха 159 депутати, от които подкрепа дадоха 151. 7 гласуваха против, а 1 се въздържа. Модернизацията на армията е на стойност над 3 милиарда лева. Припомняме, че вчера по време на дебата за закупуване на нова бойна техника в парламента, заместник-председателят на Атака и депутат от парламентарната група на Обединени патриоти Десислав Чуков настоя, ако се прави разход за 3 милиарда лева, да няма ограничение в закупуването на техника само от страни от НАТО и Европейския съюз. Той каза още, че през 2006 година тройната коалиция с подкрепата на президента Първанов направи така, че у нас да има 4 американски военни бази, които се ползват от Съединените щати напълно безплатно. 2006 година, тогава българското правителство, тройната коалиция управляваше тогава България, но българското правителство тогава, с силната подкрепа и на президента Първанов, направи така, че в България да има 4 бази, които, отбележете, не се ползват от НАТО, те се ползват от Съединените американски щати. За тези 4 бази българската държава не получава нито стотинка. По най-скромни изчисления, съпоставено с най-низките такси, които САЩ плаща на други държави, където има бази, защото това е общата практика, САЩ плаща за това. По най-занижените стандарти, 2 милиарда и половина към 3 милиарда до сега струват ползването на тези американски бази. Те са американски бази, от САЩ, пак повтарям, не на НАТО. Практика е, има такива примери, може да дадем, последния е с Израел, между другото, американската държава дава бойна техника, самолети, ето е така, на добра воля, без пари, на държави, на които тя прецени. Този въпрос явно не е бил поставен пред Съединените американски щати, като лоялен партньор на НАТО, като лоялен партньор на Съединените американски щати, участвахме в коалицията на желаещи, ако щете, 2003 година, ако не се лъжа, срещу Ирак. 2004 година, когато ни приемаха в НАТО, даже Соломон Паси един рев му тегли тогава. Като лоялни партньори от НАТО. Защо не поставихме въпроса да ни предоставят бойна техника? Този въпрос трябваше да бъде поставен, но не е поставен. Сега сме изправени пред това над 3 милиарда да платиме за самолети и за бронетранспортьори, за такъв тип сухоземни машини.